Здравейте, общност и ценители на вкусни български неща. Не е добре български неща. На българската кухня. От домашната ни богата палитра с вкусове искам да ви представя любимата млечна баница на поколение българи. Една сладка баница, която винаги ще бъде актуална, интересна и обичана. За целта избираме точени кори, масло, яйца, мляко, захар. Ето в тази тавичка. Трябва да сложа малко масло. Всяка баница се прави с масло. Обилно намазвам дъното, обилно намазвам и стените с топеното масло. И какъв е принципа? Слагам 2 листа кори, мажа с масло. Слагам 2 листа кори, може и 3, не е проблем. Важното е да се редуват кори, масло. И така тънкостта е в запичането на корите в фурната. Ето го първия лист. Тук един оригинален български десерт. Закуска. Основно не мога да го нарека ядене. Без много да ги притискате и нанасяте от разтопеното масло. Обикновено в наши дни всеки пакет баница е с тегло 400 грама. Има и някои, които спазват по-стария стандарт от 500 грама. Аз за случая съм предвидил рецептата с 400 грама кори. И пак напомням, важно е да не натискате корите, защото трябва да бъде по-въздушна баницата и да поеме вкусната плънка. Време е за последните 2 слоя кори. И отново поливам с масло или намазвам. Като особено внимание обръщам по краищата на корите, за да могат хубаво да се запекат. На този етап всичко е ясно и мисля много лесно. Загрявате фурната предварително на 180 градуса и печете в ниската част. Ако ползвате горещ въздух, конвекция, тогава намалете с 10 градуса и запичате на 170. Около 20 минути отнема процеса, докато се зачервят добре корите. За плънката трябва да се загрее прясно мляко с захар. И сега хубаво разбивам 5 яйца. Не е важно да стават на сняг, просто да са смесени хубаво. Към тях трябва да прибавя горещото мляко на тънка струйка, като продължавам да разбивам. Не се притеснявате, те няма да се пресекат, но това има значение за вкуса, пък и консистенцията на баницата. Обърнете внимание как изглеждат тези кори, ухаят приятно, но ще стане аромата още по-силен само след минути. Сега нещо важно, което пропуснах, прорезите, които трябва с нож да направя. Това е важно, за да може хубаво да поеме плънката изпечената баница. А сега трябва да сипя и ванилова захар. Разбърквам още веднъж. Запомнете, ванилията винаги се слага на края на топлинния процес. И оригиналното в тази млечна баница е, че има един много приятен нюанс на лимон. Той се постига или чрез добавянето на настъргана лимонова кора, или есенция, което от двете имате. А сега поливам баницата. Вземам ръкохватката, защото вече е още по-топла нашата баница и пека. Пак при същите градуси, 180 в по-ниската част на фурната. Баницата е готова и сега с един уморен селски труженик ще дегустираме и ще го захраним с калории, за да продължи нелеката си стопанска работа. Заповядай, труженико! Уморих се от работата в градината, но надължих нещо вкусно и апетитно. Сега можеш ли да познаеш какво е това? Да, баница. И оценката?
10. Така видяхте как се прави млечна вкусна българска домашна баница. Можете винаги по всяко време да я приготвите и с децата. Не е трудно, напротив, лесно е и забавно. А сега, какво става на финала? Традиционната много голяма целувка. Да. Чао! Чао!